големи философи. А Марк специализира в философията и самият той отваря философска школа. Той е професионален професор по философия. Професионален професор по философия. Заедно с това Сакеларий, казват, наследява катедрата на баща си. Е добре, ако Сакеларий е катедра, той наследява, той е дякон в Стасов. Така. А задава се събора, той отдавна се обсъжда, разбира се, отдавна се подготвя и от църквата, и от светската власт. И 37 година, 1437 година, двама души стават скорострелно митрополити. Скорострел. Единият Марк става митрополит на Ефес. Между другото, двете катедри са овдовели от една-две години и нарочно не им се слага глава. Сега ще разберем защо. Чака се да се видят събитията. А Марк на Ефес и Висарион на Никея. Нали чувате? Ефес, Никея, Вселенски събор. Защото тия двамата са определени за говорители на православната делегация. А още предварително те са разбрали, Запада и папата и императора, че не може така всеки да става и да говори, защото този събор, който има към 1500 делегати, то ще стане една говорилна, дето и Козмо Медичи ще фалира 10 пъти. Та по тая причина се е казано двама души и една-две резерви и това е цялата работа. Тие двамата са основните говорители. Но Висарион от самото начало лобира за латинската линия. От самото начало. Марк Ефески тръгва с изключително широко отворени обятия. Той тръгва много оптимистично към този събор. Той силно се надява, че този събор ще доведе до единението на църквата. Искам само да ви прочета кратичко част от неговата първа реч. Това е първото обръщение към папата. Латинския представител е направил обръщение към източните, след службата, която те са имали, и говорителя на православното отговаря. Гледайте сега какво става тук. Само начало, че е почитано. На който му е интересно, страница 50-51. Днес виждаме предобразите на всесветовната радост. Днес умозримите лъчи на слънцето на мира пред възхождат на цялата вселена. Днес членовете на тялото Господне, които по-рано са били за дълго време отделени и откъснати, се устремяват към единство един с друг, защото нито главата Христос Бог търпи да стои над разделено тяло, нито любовта иска напълно да ни отнеме връзката на любовта. Любовта, разбира се, с главна буква. Затова тя подбуди тебе, първенствуващия сред неговите свещенослужители към този съборен призив, насочи нашия преблагочестив цар към послушание на теб, стори така, че нашия пресвети пастир и патриарх, патриарх Йосиф II. Престарял, между другото. Той умира в Флоренция и там е погребан. Да забрави старостта и затегналата се болест и тъй нататък. Чувате една откритост, едно нещо, което на днешен и не само днешен език се нарича толерантност. Искам да напомня на бързичко значението на тази дума, защото тя в днешно време се бърка. Толерантен или толерантност, толерирам, съвсем не означава прегръщам го, целувам го и без него не мога да живея. Глагола толере не значи нищо друго, освен търпя, понася. Търпя, понася. Когато издаден едикт за толерантност, то е едикт за поносимост, а не за нещо друго. Търпим, ви няма да ви гоним като държавни престъпници. Думата толеранция на латински език се появява за първи път в едно съчинение от 1149 година. Съчинението е на епископ Анселм Хабелбергски, който в това съчинение, известно най-вече като диалози, разказва, пресъздава своите богословски дебати в Константинопол от 1136 година. Сиреч, там какво имаме при него? При него ние имаме ясно. Ние сме си ние, вие сте си вие, ние те, от една страна. От друга страна обаче едно знание, че колкото и да сме си ние други и различни, толкова сме едно, защото сме християни. И търсим начина да бъдем, докъдето е възможно, единодушни. Той е много добронамерен и неговите константинополски опоненти, неговият опонент Никита, според текста, митрополит Никомидийски, му казва: ей, за първи път не идва такъв латинянин тук, отворен, идват ими нагли тук, едни удрят по масата, налагат своите мнения. Ето човек отворен, добронамерен и ние към него отворени и добронамерени.
И става един наистина прекрасен диалог. Познавам много добре това сечение, аз съм го правил на български 2007 година. Та нашия Марк тръгва с подобна толерантност не на всяка цена единение. Както виждате или както ще чуете, така той е човек, който възпрепятства действието на тази уния, но с отворени обятия, с желание за дебат. Защото събор без дебат ние вече сме имали по това време. 1274 година в Лион, втори лионски според ватиканските сметки, събор, там просто влизат трима души, подписват един документ, славят се го в пазвата и си го носят на императора. Михаил VIII, там дебат не е имало нито за секунда. Тъй, че събор, уния, провалена без дебат, вече, както се казва, сме подписвали. Така че не благодаря, сега ние ще водим дебат. И сега е много интересно кой води дебат. За голяма моя изненада продължават тези кой философ, кой богослов, кой историк, кой какъв. Мястото на ученото знание в богословието и прочее. Ами че нормата е дадена много отдавна. Нормата е дадена, за да не се връщам още по-назад към Максим Изповедник, както го наричат него. Нов Максим Изповедник, нов Григорий Богослов. Това е от словото на Георги Сколар. Какво прави Григорий Палама? Никой от нас няма съмнение, че Марк Ефески е последовател на Григорий Палама. Ако искате, мога ви доказвам от тук до пенсионирането си. Но няма да се наложи на вярно. Какво прави Григорий Палама? Погледнете, за да не влизам в много-много големи подробности. Как се казва едно от най-прочутите му съчинения? То се казва триади, т.е. 3 по 3, 9 трактата, триади в защита на упражняващите светата и сихия. Сега, ако го погледнем прагматично, какво всъщност е казал и какво е направил свети Григорий, той има достатъчно свидетелства, просто не искам да губя времето. И затова само ще проведа заглавието. Той успял да забележи, че православната богословска терминология, така хубавичко тя е станала субтилна, тя е станала сложна, тя е станала тънка, до степен такава, че самите благочестиви старци, атонски монаси и не само атонски, разбира се, които упражняват светата Исихия и са големите майстори, както казва той на Исихията, в момента, в който им зададеш въпроса какво всъщност представлява Исусовата молитва, ефекта от нея, започват да говорят и неща, които понякога звучат отчаиващо, и противниците на исихазма, като Варлаам, използват точно такива изказвания, за да ругаят исихазма. Той чето и просто им е казал, вижте какво стоите там, молете се, аз съм вашия адвокат. Защитник, адвокат. Аз съм вашия адвокат, аз съм философ по образование, сега ще видим какво ще ги направим тия хора. И той никъде в своето творчество, писмено творчество, не се позовава на личния си молитвен опит. Нито за една секунда на своя мистически опит. Но никой от нас не се съмнява, че той има такъв опит. Не? Искам да кажа, че това е една тенденция, която от времето на Палама, най-късно от времето на Палама, в 14 век вече се върви и в 15 век е някаква очевидна. Затова двама професионални философи, разбира се, митрополити вече, са изправени за говорители на събора. За какво спорят тия хора? Марк Ефески по време на събора създава всъщност всичките си основни съчинения. Представете ли се? Значи, разправим се нещо. Те ми казват, утре в други ден да видим на текста на масата. Той казва, много добре, сега да ви го написам. Да видим малко теми. Тема номер едно – чистилището. Това е един съмнително нов скандал между православни и католици за това време, защото католиците са забелязали, че православните не изповядат никакво чистилище в 13 век, когато са дошли в Константинопол, а те самите го изповядат догматично от 12 век, така че няма кой знае каква разлика във времето. Марк Ефески абсолютно перфектно им доказва, защо православните не могат и няма как да приемат тезата за чистилището. После се хващаме, така да се каже, за главното. В предговора на Пагодин към книгата, той казва, абе ние се разправяме с католиците по много работи. Ние казваме, че имаме еклезиологични разминавания, исторически разминавания, какви ли не разминавания имаме, но основните разминавания, казва той, си остават догматичните. Догматичните. И това всъщност е до ден днешен така. Тъй, че Филиокве, изхождението на Светия Дух и от Сина, Марк пише много по този въпрос. Така, основната част от съчинението, което може да видите тук, е защитата на православното твърдение, че Светия Дух изхожда само от ипостасата на Отца чрез Сина.